Само това ми е смешно и забавно, как от всеки телевизор, който пусне или радио, се сипат даже и обиди към правителството и в същото време всеки почваш да говори и казва, няма свобода на слово. Говориш по BTV или по Нова телевизия или по Канал 1 и няма свобода. И то говориш през ден. Аз не съм стъпвал в БНР. Никой. Може би като главен секретар. Но дума не съм казал. Ако искам това да правят, свобода. Но да се злоупотребява с това. В смисъл, че ние... Те правят саботаж срещу правителството. Правят саботажи срещу агенцията за приходи. Срещу агенцията за вписване. Саботажи. Планирани, целенасочени да струшат системата. Изведнъж правителството ми е. За което? Ще правят саботажи. Как една партия с една група журналисти протестират за свободните журналисти, трябва да работят свободно. И да са еднакво отдалечени от всяка партия. Как с една партия допускат само на протести? Прави ли впечатление? Така, не ме интересува нито президента, нито... Вие имате ли някакви въпроси? Не допускат медии на свои събития, как така? И аз няма да допускам някой. Това? Идите, но пи. Говоря за тях. Ето, за да сме еднакви с Корнелия. Корнелия допуска как да е президент. Това е... Защо? Ваша работа. Това е наша работа. Аз какво да направя? Дойти да ви кажа на Корнелия, пусти... Това стига се. Мога да единствено да ходя таста пред него, ако иска да свържи с Корнелия. Но само мога да кажа, ако иска да.